Сега майсторе, сега ще сложим мравчина киселина. Колко кубика сложихме? 20 мл. 20 мл на кошер. С колко 7 рамки? 80% киселина. Това за колко рамки е? 8 рамки, 7-8 рамки. Добре. Сега премествам да се гледа кошер. Слагаме капака. И след колко време ще проверим какво е действието? Сега е петък, неделя сутринта. Браво. Трябва да ги махнеме.